Мацо, ходи на там, при нас. О, не дей така, че много голям. Ще го биеш. О, амур, без кеп. Амур ли си? Искаш да дадем кеп? Дръж е така ги снимаш ти сега. Ох, че му тепаш. Е така. И мен му отеба този амур. О, това е моя кеп. Моя е по-голяма от твоя. Добре, дръж го да е. Енджи, не го натягай така, пусни аванса. О, моя. Аванса му отпусни, ти казах. Малко. Това амур ме дразни. Моя е тука. О! Мама, с моя... О! Тати! Не добри много голямо! О! Леле! Аванса ще ступи и това. Моя е по-голям. По-голям е друг път. Не. Тати, виж как вриме! Тати! Стига викал, бе. Това е както птица племе. О! Дръж го е така. Пусни аванса малко, моля. Моя по-голям те! Не мога повече. О, моя серан! О! Але, еба за мура! Съносло! Аз чух кой да снимам. Изморих се ръцете да препари весело. Чакай, Енджи, чакай, не го води, чакай до всяки да открити първо това. Чакай, бе! Кепа! Това голям. Амур ли е? Саран, много глинтан. Я ходи с кепа му ухвани саран. Ето и му кепа му ухвани. Не е Шарана, море. Саде Шаран е моя. Шаране, да. Е, там кепа, виж, ще го вземи. Не го дърпай така, ти казах. Вадиме ли го Шарана? Извади го само, го снимам и това. Добре. Така? Да. Не, там го взел. Добре. Дай. Е там горе. Какво го направя? Аз Добро е. Шарана. Но това трябва да снимаш с него. Да ти дам ли кепа? Яко бебе. Добро бебенце. То сигурно има поне 6-7 кила. Да, 4 кила. Дали? Това е добре. О, плехте се. Отиваме да гледаме другата година. Дай ми го! Дай! Йотко с камера. Абе, молим се. Не го натискай да ще му изпълни. Кой ги вземи телефона и снимай Шарана? Да му покам много нямаше да вижда какво и да рече. Хайде, бре! Не, кача много ми е високо, мъничко. Мъжете, кой да също време? Едно време.
Днеска цяло днеска така. Аз смисъл на красиво. Бата ми това. Кое? Ето го Това на какво е, на протеине? Не. Не, той го носи. Пускай шарама да не умре, бе. А ти пускам ги. Но пусни го от ниското, сега ще го хвърлиш. Чекай да ти снимаме с него. Ти не го ли снимаш? С моят телефон. Снимай го, бе. Когато е? Енджи, пусни рибата, ще скочи и ще умре. Чуваш ли, бе? Абе, що не се разбирам? Ма къде го носиш чакай. с смърдителен риба? Мамката дебе помня. А на какво сръп е това? Чакай, Енджо, чакай да те снимаме Чакай. с него. Там не го ли видиш на Айде, таблото? снимай, бе, бе. Йосиф. Откачи ли ме? Да. Готов. Айде, чакай, но ходи при тати да пусне и шарам. Свърши с него. Това е моят крив. Ей, кой е шарам? Не се ли заболяха ръцете, бе? Не, мене ме заболяха. До сега, ако иска към... Как беше този?